YouTube, аз съм Алягът. Тук с мен е мама 35, той днес има рожден ден, той е рожденникът. Преди малко го празнувахме и сега сме тук за влог епизод 3. В този епизод, значи сипали сме, има две чаши за мен и за него. В едната има вода, а в другата има оцет. Вижте, чашките са такива и не се вижда. Все едно и в двете има вода. Не се вижда в кое какво има, затова така. И започваме. Който учи оцета... Ето да вземе. И започваме. Който учи оцета ще рука. Това много гадно пати оцета. Да, ти си учи водата. Аз исках синято, ама ти не ми даде, така че... Бащи тук оцет. Устата ми гори. Кия съм пил, не знам. Ще правим... Сега паузираме и се вършим следването, защото... Върнахме се, започваме отново. И започваме. Стигаме отново аз! Бащи ужаса! Бегай! Да паузирам! Снимам. И това беше от нас. Малко кратък клипа, не пустете го, абонирайте, оценете и чао!